Пазарджишка копаница. 11/16 тактов размер с трети дълъг дял. Един такт се брои по следния начин. Раз, два, три, 4, 5. Хорото има бавна и бърза част. Бавната част с основно движение се вие дълго хоро, в което танцуващите вървят един след друг, хванати за пояс. В бързата част хорото се играе в полукръг към центъра на хорото. Сега да видим хорото. Раз, два, три, 4, 5. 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 Сега да научим основното движение. Изходно положение, тялото е обърнато по посока на движение на хорото. На раз, стъпка с десния крак напред. На 2, стъпка с левия крак напред. На 3, стъпка с десния крак напред, а левия отделя петата. На 4, стъпка с левия крак напред, десния отделя петата. На 5, десния крак отделя от земята. Да направим целият такт. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Сега да го изиграем няколко пъти. Раз, два, три, 4, 5. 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 Сега да научим движението от бързата част на хорото, която се състои от две фигури. Изходно положение, тялото е обърнато с лице към центъра. Първата фигура е съставена от два такта, които се повтарят. Първи такт. На раз, прескок на десния крак вдясно, левия се свива зад него. На 2, прескок на левия зад десния. На 3, прескок на десния крак вдясно, левия прави кръгово движение. На 4, подскок на десния крак, левия се задържа свит. На 5, левия крак набива с пета до пръстите на десния, който е леко приклекнал. Да повторим този такт. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Втори такт. На раз, прескок на левия крак вляво, десния се свива зад него. На 2, прескок на десния крак зад левия. На 3, прескок на левия крак вляво, като леко се свива в коляното, а десния плъзга напред, също леко свит. На 4, десния крак се плъзга назад, като остава леко свит, а левия се плъзга напред. На 5, краката се разменят. Да повторим този такт. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. А сега да свържем двата такта. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4,
5. Раз, два, три, 4, 5. Втора фигура. Състои се от 3 такта, които се повтарят. Изходно положение. Двата крака са леко приклекнали, като десния е изнесен напред. Първи такт. На раз, десният крак се плъзга назад, левия напред. На 2. Левия крак се плъзга назад, десният се вдига от земята опънат напред. На 3. Подскок на левия крак, десният прави косичка. На 4. Прескок на десния крак напред. На 5. Прескок на левия крак напред. Да направим този такт. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Втори такт. На раз, прескок на десния крак пред левия. На 2. Прескок на левия крак зад десния, който започва да прави плитка. На 3. Нисък подскок на левия крак, десният довършва плитката и стъпва зад него. На 4. Нисък подскок на десния крак, левия прави плитка. На 5. Стъпка с левия зад десния. Да направим този такт. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Трети такт. На раз, нисък подскок на левия крак, десния прави плитка. На 2. Десният крак стъпва зад левия, който се свива напред. На 3. Подскок на десния крак, а левия набива на пета. На 4. Прескок на левия крак до десния. На 5. Десният крак набива с пета до пръстите на левия, който леко прикляка. Да повторим втори и трети такт. Раз, два, три, 4, 5. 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 А сега да изиграем трите такта заедно. Раз, два, три, 4, 5. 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 Сега да направим цялата бърза част, като припомним, че всяка фигура се прави по 2 пъти последователно. Раз, два, три, 4, 5. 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 Описание на ръцете, хват за пояс. А сега да упражним заедно хорото. Раз, два,
3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, 3, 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 4, 5.